Здравейте, мили същества! Аз съм Милита, вашето любимо гуру по себепознание. В този канал си говорим за манифестации, за личностно развитие и за всичко, което ми кликва по тези теми. Ако искате да се включите в затворените ми групи и да видите моите курсове, може да проверите линкчетата в информацията под видеото. Днес ще си говорим за една много любима моя тема или себеобичта и най-болезнените истини за нея, за които по принцип не си говорим и които изникват от време на време, когато започнем така да обсъждаме какво е себеобич и хората не ги харесват и се отказват от себеобичта. Виждала съм го неведнъж. Тоест, не че се отказват, но някак си се спират по пътя на себеобичта, точно защото имат навици, за които ще си говорим сега, които им пречат да променят гледната си точка. Защото истината е, мили хора, че себеобичта изобщо не е лесна, особено в общество като днешното, което се сравняваме постоянно с другите и имаме някакви измислени външни стандарти за красота, чиято идея е да ни накара да плащаме все повече и повече, за да сме като останалите и да паснем на кълъпа, който е измислен. И вместо да се насочим навътре към себе си и да видим дали тези ценности наистина ни пасват на нас самите, ние просто приемаме за даденост това, което обществото ни налага като норма. И в един момент, когато вече наистина ти е дошло до гуша и искаш да започнеш да обичаш себе си, особено сега, когато е модерно, и наистина разбереш какво означава да обичаш себе си, казваш: о, чакай малко. Аз не съм свикнал с такива неща, нали? Няма да се случват точно така. Но дори да ги изберете и да не ги изберете и да не са ви комфортни, важното е да осъзнаете, че искате да обичате себе си и да направите малките крачки в началото. Но искам да съм максимално транспарентна с вас, като човек, който е тръгнал от моменти в живота си, в които не се е понасял изобщо, напълно, изцяло. Просто не е можел да се погледне в огледалото, не е искал да се гледа, мислил е за себе си, че е най-отвратителното същество и имам предвид, че това е... Нали? Защото всеки път, когато разказвам тази история в Инстаграм, всеки път някой ми казва: ама не, виж, ти си била хубава, ама не, виж, това не е вярно, че си била грозна. Да, знам, че не е било вярно, но и анорексичките си мислят, че са дебели, нали? А не са. Точно това имам предвид. Когато ние не харесваме себе си и не обичаме себе си, това не значи, че не сме достойни за обич. Или когато си мислим, че сме грозни, това не значи, че сме грозни. Ние просто си мислим, че не ставаме за обич. Ние просто си мислим, че не сме достатъчни. Ние си мислим, че сме грозни. Това не е истината. И няма нищо общо с реалността, която виждат другите хора. Въпросът обаче не е какво виждат другите, а ние какво мислим за себе си и как можем да го променим. И в момента, в който го осъзнаем това, разбира се, следващата крачка е промяната. Защото когато си осъзнал нещо, обаче продължаваш да го правиш отново и отново, това вече е избор. И промяната обаче по пътя на себеобичта не е толкова лесна, колкото ни се иска. Защото това, че не се обичаме, е въпрос на негативни мисловни навици. Понеже ние, като сме били родени, никой бебе не е родено с идеята, че не обича себе си. В процеса на живот едно дете започва да си вади изводите, че нещо му липсва, че нещо не му е достатъчно, че трябва да направи нещо, за да се докаже и така нататък. И в крайна сметка стига до извода, че не се обича и че трябва да е друго и да е различно. Но не е така. Какви са най-болезнените истини по пътя на себеобичта? Себеобичта често изисква да се изправим пред най-тегавите неща, които се случват в нас. Пред страховете си, пред негативните си мисловни навици, пред недостатъците, които си мислим, че са недостатъци. Ние трябва да осъзнаем какво се случва тук, за да можем да го променим. Ние трябва да осъзнаем от какво се страхуваме, какви мисли имаме,
какви недостатъци си мислим, че имаме, за да можем да погледнем всичко от друга гледна точка. И тези моменти на осъзнаване могат да бъдат много болезнени, но са важна част от пътя и от това да стигнем до крайната цел. Тоест, ние първо трябва да опознаем себе си, да видим какво не ни харесва, да го осъзнаем и след това да го променим. Имам предвид какво не ни харесва от гледна точка на кои наши мисли не ни харесват, кои наши реакции не ни харесват спрямо нас си. Другото кофти за много хора по пътя на себеобичта е нуждата да поставят граници. Да, себеобичта е свързана с това вие да поставяте граници в живота си. Какво позволявате като поведение спрямо вас, като начин, по който ви говорят, като отношение. Защото ако ти не обичаш себе си, в повечето случаи ти позволяваш да се държат изключително зле с теб и ти се качат на главата. Защото те е страх, че ако реагираш негативно или ако поставиш граница, ще бъдеш изоставен. И страха на тези хора, които тръгват по този път и разбират, че трябва да поставят граници, е, че ще наранят другите и че ще ги разочароват, но не се замислят, че другите чрез тези си действия нараняват тях и разочароват тях. Но това няма значение. Аз последна дупка на кавала няма, никакво значение няма. И в случая е много важно да разберем, че поставянето на граници е форма на грижа за себе си. И ние също бихме били окей, ако останалите срещу нас, нашите близки хора, поставят граници там, където не им е комфортно нещо да се случва. И бихме били окей с тях. Тогава защо ние да не поставим граници и да очакваме другите да са окей с тези граници? Защо? Защото твърде много сме позволявали тези наши граници да бъдат престъпвани и сега ни е страх, че тези хора, които са ги престъпвали и ние си слагаме граница, ще бъдат разочаровани и наранени от нас. Но, ако те ни обичат, няма от какво да се притесняваме. Това е другото кофти нещо по пътя на себеобичта, защото наистина е неприятно като усещане да не си имал граници до този момент и да трябва да се научиш да започнеш да ги поставяш. Особено в началото е много неприятно. Ти се чувстваш зле вътрешно, всичко ти се гърчи, защото ти си свикнал да угаждаш на другите. Това е черта на хората, които не обичат себе си. Са забравили как да обичат себе си. Че ти си свикнал да угаждаш на другите. И за да се отучиш от това нещо, трябва да започнеш да поставяш граници. И това понякога е голяма пречка пред хората, които са по пътя на себеобичта. Защото те не искат да се чувстват толкова гадно. Защото си мислят, че правят гадно на другите. Вместо да поставят себе си на първо място. И стигнахме до третата основна истина, която наистина това вече е разковничето в момента, в който хората го чуят, че трябва да се случва. Някои се ентусиазират и така се чувстват добре, обаче други може да им е голяма пречка към обичта към себе си, да се откажат напълно. И това е идеята, че ти трябва да започнеш да се грижиш за себе си и да поставяш себе си на първо място. Ти трябва да признаеш собствените си нужди. И това нещо понякога изисква да поставиш себе си на първо място. Даже в повечето случаи поставяш себе си на първо място, което значи, че ще поставиш някой друг на второ или на трето място. И трябва да се откажеш от нещо, което си свикнал с него. Било то да се грижиш за абсолютно цялата къща, за децата, за мъжа и така нататък, докато ти си на пода вече изтощена и не можеш да си кажеш името. Трябва да се откажеш от това. Трябва да поставиш себе си на първо място. И в повечето случаи хората си мислят, че това е егоизъм. А когато си помислят, ама не, аз така ще стана егоист, и автоматично се отказват, защото не могат да приемат мисълта, че те ще бъдат егоисти и чрез този егоизъм биха навредили на хората около себе си. Но истината е, мили хора, че себеобичта е доза егоизъм наистина. Но здравословен егоизъм. Да знаеш, че поставяйки себе си на първо място, грижайки се за себе си, работейки по себе си, давайки на себе си енергия,
ти чрез себе си помагаш на хората около теб. Защото ти, ако не се грижиш за себе си, ти не даваш на хората около теб най-добрата своя версия. Това, нали, е ключово да се разбере, въпреки че идеята, нали, за егоизъм може да ви спре много сериозно по пътя на самообичта. И да не ви хареса, че трябва да сте малко егоисти, че трябва да поставяте граници и че трябва да се изправите пред негативните мисли за себе си. И няма да е лесно. Но ви гарантирам, че ще си заслужава. Накрая ще си заслужава. Ако сте стигнали до тук, оставете по един палец, запишете се канал, ако все още не сте. И ако ви е интересно, гледайте и това видео.